И здравейте, аз съм Хичо от UpTeamers.bg и днес, като за първа поредица, ще играем Агарио. Виждате, че съм доста развит, 41 ниво. И да, нека да започваме, ще запиша UpTeamers.bg. Така. Освен Агарио ще прави други поредици също. Може да пишете в коментарите дали да продължавам тази поредица на Агарио или не. Ако ви е харесал клипът, може да поставите едно палче нагоре. Така. И ако някой питат, ако напишем UpTeamers.bg в Агарио и такава картинка ще ни излезе. Не. Това е просто тук от това. Просто там, като печеля точки на Агарио и ми излизат такива скинове, силно тези, които играят повече Агарио, знаят за това. Едно куче ма гони. Вълк срещу куче. Харбе. Ули, то ще ме изяде. Да знаете малко Агарио сервера бъгва и от време на време възможно тук да ми спре това кръгчето. Васи, как би изглеждал се? Оп, ела ми. Оп, няма стане. Да. Вече съм 240 скор, че и повече. Ела ми. Уле, каква плячка. Нямам късмет да я хвана. Fucking the witch. Сега. Благодаря, че ма видна, благодаря. Знам какво ще направя, ще ме спука, няма да ходи да кея работа. Така... За другия път на Агарио може да правя да играем на Teams, на Експериментал, дори може на Hunger Games да играем на Агарио. Така, в коментарите може да пишете за другия път дали да играя Агарио или не, или да направя някаква друга поредица. И аз това ще го видна. Да върви там. Така. За сега няма никой, който да изям. Добре, вече изявах един. Очевидно. За повече информация, ако имате някакви въпроси или такива, може да ми пишете на скайпа или на Dragon.bg. Ще сложа скайповете в описанието на хората, които са от UpTeamers.bg чанела. Най-вече задайте въпросите си към Dragon.bg. Той е главния, аз съм някъде полуглавен, нещо такова. Така. Изяш ме. Няма да стане такива. Няма такива, да. Този път ще се старая да не умирам. Не. Боже. Не, няма ма фанеш, няма. Така бе. Yes, не ма фанаха. Не вярвам това да е истинския джамбо. Така, 800 скор вече са ни в кърпа вързани. Така. В този клип ще изиграя само една игра, докато не умра. Така. Ехи, колко плячка имам там. Този ма идва! Мерси, брато. Обаче аз няма го видна, защото знам ги тя. Фидват ма и как са такова, като че сме тим и ма изяжда, аз такива ги знам. Ела, Аз пак като котка му викам
Оле. Така, вече сме 900 скор. Че няма кой да изям. Само тези малките трябва да ям. Оле! Ми стана вече лошо. Как ме изяде? Така ще я малко по-бързо, че да може... Нали... Става по-голям. Искам в този епизод, като за първи клип, да вляза в топа. То ще ме изяде. Ой, то ще ме изяде. Охо. Всички ще ме изядат, Не. Бягай! Тъй. Знам си кога е такова. Жалко, че този клип си дадете и мъничък. Не! Бъгна! Ох, какъв съм и аз, какво натиснах. Моля ви, не ме яще, искам да вляза в топа, моля ви са. Маля, то с голям... Деба майка, му деба. И така, като за първи епизод, надявам се да ви е харесал клипа на Агарио. Ако ви харесва, не забравяйте да харесате клипа, да го коментирате и най-вече да се абонирате за нас. И от Uptimers, бегай, чао!